че Министерството на земеделието е разработило нова държавна помощ за племенни животни, която да се прилага от 2015 година. Ти си в работната група, доколкото съм запозната по разработването, и кажи малко повече подробности. Какви ще са условията, какво представлява тази помощ, кой може да се възползва от нея? Не съм от работната група по разработването, а по-скоро по прилагането. Така. Ми се възползват всички собственици, които отглеждат животни, които са под селекционен контрол. Животните са вписани в родословните книги, с тях се извършва селекционно племенна дейност. Това каква част от животните в България обхваща към момента и каква е практиката по принцип в Европа за селекционната дейност? Около 30% според мен от поголовието на овците и на козите в страната са под селекционен контрол. Практиката в различните държави на Европа е скоро индивидуална. Всеки сам се преценява в каква насока, т.е. да бъде неговата, да се развива неговата ферма, дали само като стокова ферма, дали ще инвестира в генетичен потенциал и така. Добре, и какви така горе-долу, какво подпомагане може да се очаква на глава, овца и коза в случая? Според мен от общата рамка, която би следвало да се нотифицира от Европейската комисия, условно, ако приемем, че тя ще е 5 милиона, разделя се на популацията, която е към момента на нотификация, и може би се получава годишно около 20 евро. По-бързо казвам. Тоест, докато това не стане факт, всичко ще са само едни изчисления, смятания. И това ще мога да вземат всички фермери, които спазват развъдната програма за съответната порода животни и извършват необходимите мероприятия и дейности, както и самите асоциации, т.е. които са също обекти на тези дейности.